Здравейте! Добре дошли на видеооглед на тристаен апартамент, находящ се в зона Б18. Влизаме в предверие. Едната от спалните е пред нас. Във всички помещения има климатици, Mitsubishi. Доста качествени. Дограмата е ПВЦ. Освен това имаме ADAX радиатори, отоплителни. Пода тук е ламинат, в антрето е гранит. Преминаваме към другата част на жилището. По коридора е баня с тоалетна, изцяло заведено, оборудвано, душ кабина. Вратата тук е плъзгаща, за да не заема място. Влизаме в дневната част. Дневния кът, трапезарийната част. Жилището е претърпяло леко преустройство. Това, което виждате тук като кухня, е било самостоятелно помещение, но след преустройството е свързано с дневната. Кухнята е изцяло обзаведена, оборудвана, както казах. Тук настилката е гранитогрес. И втората спалня, преходно от дневната. Тя е доста по-голяма и обширна. Като изложение тук сме изток. Това е спалнята. Тук дограмата е алуминиева. Терасата е остъклена, също с алуминиева дограма. Това е вътрешният двор на кооперацията. Още една разходка в дневния тракт, се връщаме обратно. Всичко е обзаведено, оборудвано, може да се ползва веднага след покупка. Ако нашето предложение ви заинтересува, заповядайте на място да направите оглед.